И здравейте, потребители от VBOX. Аз съм InsideBG или както ме знаете Golden Play. И така, вече имам новина, спирам да качвам в VBOX, тъй като е доста слаба гледаемостта в VBOX и няма смисъл. Профилът ми е от 7 декември 2012 година. И просто ето вижте, за 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 дена. Имам 86 гледания и един абонамент. Така, тук значи съм качил на Stoke City, така FIFA Manager Mode Stoke City епизод 3. И тук епизод 4. Ще кача, ще наблягна повече на Manager мода. И ще започна нови поредици. Minecraft няма да има. Ще има, но тя ще е рядко. Започвам поредица на How to, уроци, нали? И това е. Трябва да взема и правото да качвам до повече от 15 минути да качвам. И това е за тази новина. Следете ме в YouTube, абонирайте се. И да, това е новото ми име, InsideBG. Си променя и аватара и да, това е. Отново продължавам си поредицата на футболни глави. Менеджер мода, но тя ще е по-кратка. Менеджер мода. Продължавам и да, това е. Довиждане и до нови срещи. Чао!